както обичаме и в България да казваме, пък и не само, ако тази дуспа беше влезла, може би матчът по друг начин ще да тръгне. Със сигурност ще тръгне по друг начин. Можем да бъдем горди с матча, който изиграхме днес като отбор. Единственото лошо нещо, че не можах, по-точно аз не можах да използвам този психологически момент. Беше доста тънък. Бях дължен да реализирам. Това беше лошо нещо. Наред с резултата, но може би гол, който ни вкараха, ставаше на това, пак казвам, психологически момент, който изтървах аз. Предварително ли беше решил да биеш дуспата по този начин или на момента? Ами да. Лично за мен бях убеден, че Митрев ще търси десния гъл, но явно друго се получи. Това е положението. Не е толкова, че съм изтървал, колкото че наистина беше важен за мен момент. Защото всеки изтърва, но просто на Герена при такова развитие на матча още в началото бях дължен да вкарам. След тренерската смяна нещо променило ли се в Черноморе според теб? Със сигурност доста неща се промениха. Всеки тренер си има различен стил на работа. Работим, ние сме изпълнители, следваме указанията, които иска тренер, стила, който той иска да въведе. Мисля, че днес добре стояхме на терена. Надявам се да продължаваме да работим по същия начин. Действа ли смяната на треньора добре на Черноморе и да тръгнете нагоре? Със сигурност не сме в цветущо психическо състояние. Така доста събитията и главно загубите ни повлияха последно време. И единственото, с което мога да излезем от тая, така се нарече, криза е победа. С какви отношения останахте с Георги Иванов? Така, два пъти ви беше треньор за некратък период. Ми кричи, България бързо ги сменя треньорите. Надявам се, добре.